Намираме се в село Поповяне, в фирма AgroLogic. Занимаваме се с картоф производство в, така да кажем, голям за България мащаб. Отглеждаме 1500 до 1800 декара годишно, като повечето от картофите се гледат на капково напояване и повечето ни площи, естествено, са напоявани. А в края на миналата година сте закупили трактор New Holland, един от най-големите, може би най-големия в тяхната продуктова гама. Може ли ни кажете няколко думи, защо се спряхте на тази машина и няколко основни неща по нейните характеристики? Ами, вижте, трактора, ето го той зад нас. Това е T8 серия на New Holland. 410 конски сили е машината, като трактор е с големи възможности за основни почвени обработки. Нали? Това като голям трактор в високия диапазон е нали, невъзможно с него да се правят обработки на редове. Нали? Не е трактор за влизане в окопни култури, но това, за което на нас ни трябва лично, е основно за фрезоването през пролетта преди засаждане на картофите. Като трактора се справя добре с една три редова фреза. Тя не е три редова, те реално са три лехи, които после се превръщат в 6 реда. Това е доста тежка обработка. Трябва да се извършва изключително прецизно и където е по-тежка почвата, трябва да се пълзи, където е малко по, за да има отмет, така да го кажа. Трябва да може машината да увеличи скоростта си, без да развали обработката, което такива машини могат да го постигнат. Това е модерна машина, тя работи и като цяло, нали, естествено с GPS, с висока точност. И нещата, които тя може, са много повече от по-старите машини, които нали, работили сме, вършили са ни работа, но разликата е голяма. И в производителност, и в качество на работа. Машината дойде с абсолютно цялата окомплектовка, която е антени, GPS и автопилот. Това нещо, като си го настроиш за работа на един блок, маневрата си я прави сам трактора, нали, оператора. Много е хубаво, защото оператора може сам да... Единственото, което прави е да гледа дали се случва отзад добре всичко. Тоест, почвената обработка дали се случва както трябва. Напред машината прави каквото трябва, заради GPS-а и автопилота, а пък той, ако трябва, нали, някъде ще намали, някъде ще засили, или ще подигне, или ще пусне по-ниско, или ще настройва по-добре техниката. Когато трябва да гледаш, нали, напред и да... Мисъл, това вече е минало, нали, като цяло за модерното земеделие, сам да гониш бразда. Опитахме се този път да сравним цена и качество. И на този етап, в който, нали, ни притрябва машината и преговаряхме с Интерагри, тяхната изглеждаше най-приемлива и най-подходяща за нещата, за които ни трябва. Защото ние имаме много тежки обработки, за които ни трябва много бавна скорост. Този трактор позволява, да речем, половин километър на час нагоре, нали, да се върви, даже да ни не беше по-малка скоростта. Така че това е машината, която си мисля, че е подходяща. Есента, тежките почвени обработки, които трябва да извърши този трактор, ги извърши прекрасно, без да имаме никакви проблеми. Проблеми, дори и да имаме, се надявам Интерагри да реагират бързо. За нас е важно много бързо да ни се реши проблема. Земеделците са така, който и земеделец да питате, в кампания сме, обаждаме се и ако те нямат възможност да ни реагират веднага, проблем. И да бъдем доволни взаимно един от друг. Парите сме си ги скарали трудно и не бихме ги дали с лека ръка за нещо, което не сме проверили или поне да сме проучили добре.